Здравейте, уважаеми зрители! Лятото все по-настоятелно напомня за себе си и това няма начин да не радва любителите на летния сезон, сред които признавам си съм и аз. Няма връщане назад, така че нека се радваме на хубавите юнски дни. Това е времето на отпуските, но и времето на фестивалите. А съществена част от националния културен календар вземат фестивалите и шампионатите, които се провеждат под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Така че не ги пропускайте, следете внимателно къде и кога се провеждат. На всички вас, телевизионните зрители, които в момента са пред малкия екран, предлагам да видите каква е последователността на изпълненията, които сме подбрали за днешната ни среща. Походил съм, погледал съм и оглавила се Тодора. С тези две песни на фолклорен състав Филек към Народно читалище Просвета, 1914, град Малко Търново, ще започнем днес. Веднага след тях ще звучат Слънце се слега и Позаспали ягодо, изпълнение на фолклорна група Мургаш към Народно читалище Събуждане, 1895, село Врачеш, община Ботевград. Днес в Балкан фолк ще пеят и дамите от фолклорен квартет Божур към Народно читалище Христо Ботев, 1935, град Божурище. Тях ще чуем с песните Момче дава злато за девойка и Седеседенка. Втората половина от днешната ни телевизионна среща е предвидена за пълния регламент на класацията Песен на месец. Представихме ви изпълненията, които ще видите в днешния брой на предаването. Всички те са от концертните програми на шампионатите и фестивалите, които се провеждат под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Започваме сега с първия състав. Той се нарича Филек и е от Малко Търново. Да се представите. Аз се казвам Катерина Стоянова-Драчева и съм рода от едно селце в Малко Търновска
община, село Заверново. В Малко Търново съм от 50 години и се занимавам изключително с художествена самодейност. Работила съм в читалището дълги години, обучавах деца на мандолини. 4 випуска по 6 години изкарах мандолини. Аз самата свиря на мандолина, на пиано, на каквото по-малко. Така. Този състав кога е създаден? Е създадена през 1983 година при тогавашните профсъюзи на времето. Групата вече е 33-4 годишна. Изпълняваме, аз съм от 13 години ръководител, изпълняваме изключително странджански автентични песни. Самата аз имам музикални наклонности и се разучавам сама песните от нотирани книги. От книгите на Васил Стоин, той е много стар фолклорист, от Сава Попсал, знам от Георги Павлов, знам песни и по ноти се разучавам песни и показвам на групата. Имам 7 или 8 авторски песни, като мелодията е моя, аранжимента е мой, а текста е народен. И много допадат на жените, защото те са двугласни, тригласни и имаме успех с тях. Жените са моя възраст, от 55 до 65 години. Всяка седмица поведнъж правим репетиция, нашия ден е сряда. От 30 години в срядата правим репетиция. Сцената на Старопланински събор Балкан фолк в Велико Търново. Сега преминаваме към тази в Хисаря, където се провежда Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Ще гледаме фолклорна група Мургаш от Ботевградското село Врачеш. С този състав нашият колектив има дългогодишни творчески отношения. Сега ви предлагам да видим и чуем изпълнителите, чието ръководител е Весела Христова.
каква е историята на състава? Ами историята е от, може би, от доста време. Когато започнах да водя групата, аз бях много млада. В смисъл, тък му бях завършила, започнала работа и ме поканиха в Врачеш да водя. Първоначалните ми стъпки бяха с много страх, да си призная, че може би няма да мога да се справя, нали, с толкова хора на по-възрастни от мен, но нещата се получиха и до ден днешен ги ръководя. В началото бяхме малко като състав, някъде около 8-9 човека, но в последствие вече групата се разшири. И за сега сме в този състав, въпреки че и сега не е пълен, защото отсъстват няколко човека. Какъв е репертуара на състава? Репертуара на състава е разнообразен, бих казала, тъй като пееме различни фолклорни песни от различните области на България. Така опитваме се да правиме песни обработен фолклор. Аз се казвам Генка Делинска, също съм от Врачеш. И... Отдавна пеете, нали? Пея от дете, от 5 годишна, от 6 съм, на всяка сцена, на всяко тържество, на всяко събрание, някога беше по ТКЗС и така нататък, до днес. Добре, защо го правите? Обичам да пея. За мен песента и децата са всичко на света. Фолклорната песен ли? Да, народната българска песен. Какви песни обичате да изпълнявате? От кой край на България? Всякакви песни. И македонски, и шопски, всякакви. От Велико Търново през Хисария, хайде сега в Поморие, каня ви на сцената на Европейския шампионат по фолклор, където ще гледаме група Божур. Божур от Божурище. Маки
Изключително сме доволни. И сега, и в Хисаря организирания фестивал. Просто всичко при вас е перфектно. Благодарни сме и на вас, и на хубавото време, и на организацията от та до я. Благодаря ви. Нека сега да представите този квартет. Това е госпожа Любка Попчева, която е професионален педагог. Цял живот завършила е. Нека да си каже, тя консерваторията в Пловдив. Преподавател в училище цял живот. Пенсионира се наскоро и участва в самодейни състави и да си продължи хобито. Перфектен човек, перфектен изпълнител. Това е Виолета Николова, която е директор на детска градина. И в института са учили и последствие. И в родното им место съм чувал от нея са пели. Продължава си хобито в Божурище, откъдето идваме. В хоровия състав. В момента не идва, нали, но там са били цял живот. Всичко е на ниво при нея, както и при останалите. Благодаря. Това е Лили Пейкова. Тя е започнала с цигулка и от Велико Търново. Живее в Божурище, приселили се на времето. Цигуларка е, музикална е, може би това дава отражение. Но са най-важното, заредени с голямо желание. Труда и постоянството, рано или късно има плодове. Това е Митра Димитрова. Димитрова си. Тя е един природен талант, който идва с огромно желание, върши чудесна работа, возени навсякъде, спонсорирани. Иначе не може да се съществуват мероприятията. А вие от кога се занимавате с фолклор? Каква е вашата творческа биография? Работя като корепетитор в Националното училище за танцово изкуство в 1974 година. Пред пенсия съм. Какво е за вас фолклора? Фолклор е живот. Всичко е за мен фолклора. Защото цял живот само това съм правил. Hey!
Вече сме в минутите на рубриката ни Песен на месеца. И тъй като това е първата ни среща за месец юни, ще я видим в пълния регламент. Какво означаваше това? В началото ще си припомним кои са четирите песни, които си оспорват вашите гласове в класацията през месец май. Ще излъчим песента победител, ще изтеклим жребия, а след това ще видите и нашите нови четири предложения за юнската класация. Слушаме и гледаме песните на май. През месец май 2016 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме Събрали се, набрали се, изпълнение на фолклорна формация Веселина към Народно читалище Развитие 1879 град Севлиево. Претенденти под номер 2 в същата класация и през същия месец бяха певиците от фолклорна група Росна китка, село Стърман, община Бяла. Песента е с заглавие Ах, Елено Хубава. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец май 2016. Млад Дойчо, млада войвода, пее мъжка фолклорна група към Народно читалище Христо Ботев, 1898, село Дъбене, община Карлово. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията Песен на месец май – Ерген Деда, изпълнение на фолклорна формация Чемерика, град София. Време е да обявя и песента победител. Тя е в изпълнение на фолклорна формация Веселина от град Севлиево. Честито казваме на изпълнителите, които спечелиха заради майсторското си изпълнение на Събрали се, набрали се. Песента престоя 3 месеца в нашата класация. Казваме още веднъж честито на севлиевци и ги слушаме. Така, приятели, стигнахме до любим за мен момент. Този, в който чрез моята ръка ще изтеглят трима победители и те ще получат музикални награди от нашето предаване. Знаете, шанс да ги спечелят имат всички зрители, които са гласували за една от песните, независимо какво място е заела тя в класацията. Започвам да разбърквам талоните и на първият от тях е изписано името на Димитър Борисов от Асеновград. Казваме честито на Димитър Борисов от Асеновград. Кой ще спечели втората награда?
И така, това е Николинка Георгиева от Горна Оряховица. Казваме честито и на нея. Кой ще спечели третата награда, третата последна. И така, това е Минка Колева от Бяла. Честито казваме и на Минка Колева от Бяла. Време е сега да видим кои са песните, които ще си оспорват вашите гласове в класацията ни през месец юни. Първата от тях е с заглавие Ерген Деда. Изпълнителите са от фолклорна формация Чемерика, София. Дом, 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 Ерген Деда, Червен Деда, е така, па така, накривил е калпачето, е така, па така, Ерген Деда, Червен Деда, е така, па така, накривил е калпачето, е така, па така, накривил е калпачето, е така, па така, на лазоре, на лазоре, е така, па така, накривил е калпачето, е така, па така, на лазоре, на лазоре, е така, па така, на нагоре, на надоле, е така, па така, па отиде у селото, е така, па така, па отиде у селото, е така, па, па се пана у лозото, е така. Време е да слушаме Млад Дойчо, Млада воевода. Това е песента, която влиза като второ предложение в нашата класация, а изпълнителите са от мъжката фолклорна група към Народно читалище Христо Ботев, 1898, село Дъбене, Карловско. Yeah.
Снощи си минах Малеле. Това е третото ни предложение. Изпълнителите са от фолклорната певческа група Пей сърце към клуб на пенсионера Свети Георги, град Поморие. Стигнахме и до Невено Моме. Така се казва песента, с която в класацията се включва фолклора на ансамбъл горнополска песен от село Овчарци, община Сапарева баня. Приятели, това беше всичко за днес. Сега е ваш ред да гласувате за песента, която ви е харесала най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и в интернет на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица, припомням ви, е 5004. Има още един трети вариант за връзка с нас –
Той е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Слънце и приятни емоции. Това са пожеланията от мен, Весела Кънчева, и целият екип на предаването.